Обучаваме бъдещите парамедици предимно на най-важните животоспасяващи манипулации, които могат да приложат във всяка една спешна ситуация. Едно от важните неща в нашия подход към обучение в спешната медицина е, че имаме стандартизирани протоколи, стандартизирани алгоритми, на които се обучават всички членове на екипа, от парамедик, сестра, студент до лекар. И всички членове на екипа работят единно, прилагайки тези стандартизирани методи, така че във всяка една ситуация много бързо да може да се отреагира и да се прибегне директно към действия за спасяване на човешкия живот. Има различни състояния, спешни състояния, както от сферата на токсикологията, така от сферата на травмата. Ще има състояния, в които се налага обдишване, в които се налага сърдечен масаж. Програмата е доста сериозна, тя ще върви успоредно, в няколко линии, всички преподаватели, всички курсисти ще работят заедно. Симулационният център за тренировки по медицина е създаден преди 8 години. И за това време той се утвърди като една модерна образователна база с уникални симулатори в областта на педиатрията, акушерство-гинекологията, гастроентерологията, урологията, ревматологията, ортопедията. Но днес е специален ден за този симулационен център, защото ние посрещаме наши партньори от Технологичния университет на Тексас в Ел Пасо и те стартират обучение съвместно с този център на наши студенти парамедици трето ниво в Център за професионално обучение. Добрата новина е, че освен парамедиците в това обучение по спешна медицина в симулационния тренировъчен център, се включват и наши студенти. Този център е уникален не само с апаратурата, която предоставя за симулационно обучение, с манекените, на които специално този курс може да извършва различни бързи манипулации, които са свързани с долекарската помощ и са насочени към това парамедиците да бъдат обучени на тези манекени, за да знаят как в реални условия на живота да правят животоспасяващи манипулации. Но този симулационен център е уникален и с софтуерните програми, които има, с така наречените интерактивни дъски, които могат да симулират сценарии на болни пациенти. Пациенти, които са с симптоматика, с внезапно остро начало, които симулират инфаркти, инсулти или други подобни дебютиращи с много остро начало заболявания. Именно за тези заболявания, дали в домашна обстановка, дали на улицата или на входа на една болница трябва да се окаже помощ, значение имат и парамедиците. Те са първите, които могат да реагират с животоспасяващи манипулации към тези пациенти, преди те да стигнат до специализираната лекарска помощ. Това, което искам да кажа е, че в настоящия момент професията на парамедика е не само силно желана от някои хора, но тя е абсолютно необходима за обществото. Защото в последните години ние сме свидетели на редица природни катаклизми, на наводнения, на земетресения, на пожари, на масови катастрофи, които отнемат десетки, стотици, а както видяхме и в съседна страна, хиляди човешки животи. Това поставя пред нас отговорността и амбицията като медици, които обучават в медицинските университети, да се замислим и за необходимостта от това обучение на парамедици, на хора, които ще бъдат първите помощници на лекарите, докато те се включат в специализираната диагностика и лечение на спешните състояния. И не само тези природни феномени са това, което мотивират обществото и специално нас, медиците в медицинските университети, да се насочим към такова обучение, а и внезапното начало, с което зачестяват заболяванията като инфаркти, инсулти и други такива спешни състояния в медицината, изискващи вече компетенции, които ние се стремим да предоставим.